Здравейте хора, аз съм Павло, до мен е Кикън и днес ще снимаме въпроси и отговори. И първи въпрос ще го зададе Кико. Давай. Първият ми въпрос към теб е: на колко си години? На 11. Давай сега ти ме питай. Какъв искаш да станеш като голям? Поне продавачи там на ядки. Искам да стана продавач на ядки в Сергийка. Чакай, аз сега пак ще те питам. От кой отбор си? На колко София? И аз. Давай ти. Каква кола искаш да караш като пораснеш? Как можеш да ме питаш, бе? Лада! А ти? Жигула, бе, разбира се! Жигулея. Добре. Колко секунди можеш да седиш с колелото ти на задна гума? 10. 10? Да, затова лятото едва да завърташ два пъти педалите. Давай ти сега. Добре. Коя песен най-хубаво обичаш и я запей? Няма да я запявам, ама ще кажа на Гери Никол "Готина е луда". Запей, бе! Не мога. Хайде, Срам Хайде, бе! Срам е. Добре, ти. Каква храна най-много обичаш да ядеш? Такова... Какво се казваше? Руца от раца? Да, руца от раца. Браво, аз обичам пиле. Дай ти. Какъв спорт обичаш? Бокс, футбол, баскетбол, гимнастика. Художествена гимнастика, много обичам да се разтягам. Сега съм аз. Да тренирам с момичетата. Давайте. Кой номер обувки носиш? 3-9. И аз копирвачка. Давайте ми. Айде дай. Колко метра можеш да стичаш? Колкото искам. Колко най-много? 2 пъти да си обиколя училището на спринт. Толкова. Добре. И добре, хора, това беше от Пауло и от Кико. Абонирайте се, ако ви е харесал клипа, отдолу в коментарите напишете. Аре, чао! Всичките пантери ще ти даде като кътенце при Гери. Мяу!